На Богоявление ни напусна един от емблематичните ни актьори, един от най-култовите актьори на българското кино и театър, Филип Трифонов. Негова памет е и първият епизод на поредицата «Разкажи ми песен» за тази година. Косьо Филипов вече е в студиото и ни е приготвил не една и две истории за вечната песен от филма «Момчето си отива», но преди това ще си поговорим малко за Фипо. Косьо, здравей! Здравейте! Светла памет! Вчера с Дидо Статулов си поговорихте и за него, видяхте и неговото участие при нас преди, мисля, че 8 години. Но в началото искам да благодаря на Мими Иванова, че изключително бързо се отзова на моята покана инцидентно да запишем интервю с нея и спомените и за песента, която чуваме всички и обичаме, «Хора и улици». Филип Трифонов, с него израснаха поколения българи. Той е онзи красив млад мъж с лице на дете, който си поръчваше боза от 6 стотинки от сладкарката Тинка в ролята Невена Коканова, гранд-дамата на българското кино. За тази роля Невена Коканова печели през 72-та година голямата награда за женска роля на Златната роза във Варна. Въпреки, че в този филм тя има само 5 реплики, буквално. Но всичко останало – игра с очи, игра с ръце, игра с погледи, игра с тяло. Въобще висшия ешелон на българската кинематография и актьорството като професия. Безмълвните сцени са всъщност тези, които остават в киното и те са емблематични не само за черно-белите ни филми, но и по-нататък в българската кинематография. Над 30 филма, толкова участва Филип Трифонов, в този, в «Момчето си отива», участват и други култови актьори, които някои от тях не са между нас. Васил Попов, Кирил Господинов, участват още Катя Чукова в ролята на директорката. Христина Русева, не знам дали си спомняте, тя е в ролята на класната ръководителка на РАН и на Мариана и на техните съученици. Преди няколко години разказахме нейната история, докъде се е довела с състоянието и в Сливен, ако си спомняте в един репортаж на наши кореспонденти. Интересна е била историята и на Филип Трифонов след демокрацията. През 90-та година той, за да изхранва семейството си, е заминал в Германия да работи. И там е работил като хамалин, а след това и като шофьор на камион, защото е трябвало да изхранва семейството си тук у нас. Професия, от които той не се е срамувал, напротив, но по никакъв начин не искал да се остави на върхушката и да прави халтури в България. По-добре да работи като хамалин, отколкото да прави халтури у нас. Любопитното за филма «Момчето си отива» е, че е заснет изцяло и единствено в град Враца. Снимките са направени през 1971 година, което означава, че и тази песен е точно на половин век. И след което излиза филма през пролета на 72-та, точно по абитуриенските балове, снощи гледах филма. Изключителен филм, който не те оставя и за миг да паузираш, да. Все пак в YouTube го гледах, и да правиш нещо друго. Напротив, час и половина филм емоция. Сега ви предлагам обаче да научим истинската история на тази емблематична песен, която ще научите и как е възкръснала от началото на демокрацията в България и защо това се е случило. Мими Иванова разказва за спомените си с Борис Гуджунов, с Борис Карадимчев и всички замесени в съставянето на тази песен. Гледаме с интерес. Мими Иванова си говорим за една песен, която тази година навършва 50 години. Как се случи така, че в началото на 70-те точно ти и Борис Гуджунов бяхте избрани да изпълните «Хора и улици», част от саундтрака към «Момчето си отива»? Аз за известно време работих в оркестър София, заедно с Паша Христова, Мария Нейкова и Бори Гуджунов. Там идваха често композитори, които предлагаха песни. И един ден Борис Карадимчев дойде и предложи да изпеем с Бори Гуджунов тази песен за филм. Разучихме горе-долу, стигнахме до студиото
и там вече допълнително на пианото той ни допълнително някои неща уточнихме и я записахме. Имаше такъв период, в който записвахме така. Свири оркестъра, солистите пеят и не дай си Боже, ако някой сгреши, всичко почва от начало. Така че, може би и тази песен да сме я записали по този начин. Във времето, когато записахме тази песен, просто филмови, песни за филми, някакси не се, нямаше как да бъдат в репертуарани на сцена. Тогава се пееха, той сега между другото се пеят динамични песни, малко по-различни от тази стилистика. Освен това, тя беше кратичка, много кратка, просто за филма, някъде 2 минути. Така че ние записахме и тя се остана, както казваме, в студиото. Лепна като хубава дреха, прекрасна дреха ушита за този филм, където играят тези прекрасни актьори. Светла им памет на всички. Филмът беше прекрасен, той е прекрасен. Много го харесват хората. Такъв елегантен, изискан, интелигентен. Имаше една друга атмосфера. Много, много различен като че ли от другите, повечето филми. Една боза от 6 стотинки. Срещали ли сте се лично с главните герои на филма? С Филип Трифонов познавахте ли се? Той ми беше много интересен. Аз много го харесвах как играе. Но всъщност единствено съм го видяла на един коктейл, на който имаше много хора и аз го мернах някъде в другия край на залата и си казах, сега ще отида и ще му кажа здрасти на ти, защото си мислих, че това, след като сме участвали заедно в един филм, ще си говорим веднага на ти, т.е. го усеща го много близък, но така и не направих тази среща. Познавах се лично с Невена Коканова. Вселена. Невена беше толкова обаятелна, толкова интересна, толкова... Всяко нещо, което кажеше, макар че аз вече знаех в един период, в който тя не беше нагребена на вълната, и може би вече била и болна, но просто аз не знаех. Но винаги е интересна. Винаги. Една боза от 6. Хора и улици стана ли хит веднага след като изпълнихте с Борис Годжунов и колко години по-късно тя се възроди? Когато записахме песента, тя се остана в студиото, остана си за филма. Изведнъж някъде през 90-те години, даже мисля, че имаше един концерт, който като че ли даде начало на този интерес към песните от филми. Тогава и аз самата за себе си открих колко прекрасни филмови песни има и колко са популярни те и обичане. И оттам нататък не знам дори как се случи. Започнахме много често, каниха ни с Бори да я пеем песента. Дори имаше време, в което направих една реклама и аз бях много шокирана в началото, защото реклама за кренвирши. Не можех да свържа тази елегантна песен с реклама за кренвирши. Дори бях леко обидена. Но след това се оказа, че това е толкова добра находка. Тази песен прозвуча в рекламата и почнаха да ни познават из улиците, в махалата и да казват о, Пепи и така нататък. Така че възроди се, възкръсна тази песен. Имаш ли незабравим спомен от изпълнението на тази песен на някой от твоите концерти? Винаги, когато прозвучи тази песен, съм усещала аз самата за себе си как се извисявам. Има нещо много, много чисто в нея, много детинско, много романтично и това се предава на публиката. Няма значение дали са тинейджери, които преди това са викали, така атмосферата е била много нагрята, но тази песен носи някаква хармония, някакво равновесие, някакво по-различно, както казах, елегантно чувство. Пречистващо.
За мен песента «Хора и улици» е щастие и огромен късмет, че се падна да изпея аз, заедно с един прекрасен изпълнител, който много ми липса, Бори Буджунов, за което благодаря и на Борис Карадимчев. Благодаря и на късмета да участва тази песен в също толкова прекрасния филм «Момчето си отива». И считам я за, също за една от емблемите в моя репертуар. На 35 години със сигурност има спомен от този филм. И въобще от атмосферата и носталгията от малкия град, когато са отивали да учат, когато са напускали родния дом, за да гонят заветната цел, дали като адвокати, като учители, счетоводители. Филип Трифонов във филма «Момчето си отива» искал да учи журналистика. Любопитни факти около него още. Той е бил и шампион на ЦСКА в категория до 67 кг. Като юноша, тогава е тренирал бокс. А след завръщането си от Горбет в Германия, се оказва, че той е първият актьор, пионерът на стендъп комедията в България. И първото представление се е наричало «Западна Германия, отечество мое». И е твърдял всъщност, че ако е можел, би останал в Германия да живее, защото там всичко е било много изрядно, много точно. И там колкото повече работиш, толкова по-добре живееш. Това е казвал при живе Филип Трифонов. А неговото поклонение ще бъде утре от 11 часа. 9 януари в църквата Свети Седмочисленици в София. Благодарим ти много, Боси. Че си припомнихме такива хубави моменти за Фипо Трифонов. И аз спомням всеки път, когато идваше в къщи, ни разсмиваше. Той беше изключително духовит човек, със чувство за хумор и разказваше небивали истории по много смешен и готин начин. Даже има едно писмо в къщи. Аз забравя да го взема, ще ви го донеса, може да го прочетем до седмица. Той го е писал на майка ми от Германия. Супер смешно, как върви живота там, нали, през абсурда на ситуацията. И така, но той е на по-хубаво място. Нека да се радваме за него.